Финални думи мога да кажа само от това, че това правителство, както по съвсем по-народно му и на улица се казва, изби рибата. За съжаление, тази риба е шаран, а шарана сме всичките ние, които налапахме въдицата и успяхме да поставим хора без абсолютно никакъв опит на такива постове и да ни управляват и държавата, и парите, и съдбините. Това ще от Бойко опитам да си го върнем, така ли? Не за Бойко. Не, малко Бойко е неприемливо. Най-добре е Тодор Живков, ако искате да върнем. Стига сте говорили с това Бойко и Бойко. Със сигурност има възможности за други хора, които да са с някакъв опит. Злината има име, има лице и живее в банки. Защо не? Това е за вас злината. За други хора е друга злината. А за вас е добрина. Е, чакаме ли?